Преди да преминем с камера в ръка от Септември до Добринище, ето малко фактология за тези от вас, които са по-любопитни. Защото, ако стандартното разстояние между двете релси при ЖП линиите в България е 140 см, то при теснолинейката е двойно по-малко, само 76 см. Да, имало и други теснолинейки в България, които за съжаление не са оцелели във времето. Една от тях е тази, от която виждате снимки в момента, от Червен бряг до Оряхово. Построена през 1925 година, тя работи до 2002, когато е закрита поради икономическа нерентабилност. Освен Дунавското влакче, още една теснолинейка споделя отчастта му през 1960 година. Става дума за влакчето от Кочериново до Рилски манастир. Работило повече от 30 години, то е спряно, а линията закрита, вероятно по същите икономически причини. От тази линия открих само няколко вехти черно-бели снимки. А сега да се върнем на Родопската теснолинейка и докато на гара Септември композицията се подготвя за път, да ви разкажа малко от историята на каубойското влакче, както го наричаха учениците, които на времето водих на екскурзионни летувания. Решение за строежа на линията, която да свърже Саран бей, днешния Септември, с Банско и Добринище, е взето от Народното събрание през 1920 година. За 5 години линията достига село Лъджене, днес в пределите на Велинград. През 1937 е изградена отсечката от Велинград до Якоруда. 2 години по-късно достига до Белица, а на 3 март 1943 година релсите достигат до Банско. През 1945 година са изградени последните 6 км до Добринище. Имало е проект трасето да се продължи и до Гоце Делчев, но той така и не е реализиран. Така днес, след положения в годините доброволен труд от местното население, линията с дължина 125 км продължава да се използва от местните и да радва туристи и гости на страната ни. Пътят от Септември до Добринище се изминава приблизително за около 4 часа и половина. Сега да се качваме във вагона и да започнем нашето пътуване в дефилето на Чепинска река нагоре към Велинград. Докато камерата ви прави свидетели на това вълнуващо пътешествие, аз от време на време ще се намесвам с коментари, от които ще научите много неща, като например на коя гара има изграден музей на теснолинейката, къде в рамките на 9 км посредством спирала с 16 тунела влакчето се изкачва с 5 етажа над началната си позиция. Ще научите също коя е най-високо разположената гара на Балканите, кой е Кристиян Ваклинов и каква е връзката му с алпийското влакче. През 2013 година за пореден път усилено се заговаря, че държавата се готви да закрие последната оцеляла във времето теснолинейка. Родопчани са притеснени, а едно момче, тогава в 12-ти клас, застава зад тях и организира подписка за спасяване на влакчето. Сред доводите за оставане на теснолинейката в петицията се посочва, че тя е уникална и изключително сложна като съоръжение, че се определя като чудо на инженерната мисъл за времето си,
че е най-високо разположената линия на Балканския полуостров. Включена е в списъка на най-красивите ЖП линии в света, изпълнява социална функция, като обслужва население, което няма друг превоз, а на места дори и път до селищата си. Момчето, което се заема с подписката, е Кристиян Ваклинов. Ангажират се медиите, тя е внесена в редица държавни институции и ефектът е на лице. Теснолинейката е пощадена. Ето какво казва обаче самия Кристиян за случилото се. Хората говорят така, но аз не направих всичко това заради изявите по телевизиите и вниманието, което ми обръщат. А защото местните имаха нужда, но никой не ги чуваше. Опитах се да направя нещо и успях. Това е всичко. Моето геройство е тъжно, защото ако държавата си вършеше работата адекватно, нямаше да има ниша за такива геройства. Да отстояваш, да ръчкаш, нещо да се подобри. И тъй като наближаваме гара Цепина, да продължа разказа си за Кристиян Ваклинов. След завършване на висшето си образование той започва работа в БДЖ, като подобренията на линията на Родопското влакче са сред основните му приоритети. По негова идея, именно в сградата на гара Цепина, в стая на първия етаж, е подредена скромната експозиция на музея на теснолинейката Септември Добринище. Трябва да уточня, че музея не е отворен постоянно и ако искате да го посетите, ще трябва да се оговорите предварително по телефона или през интернет. До тук влакчето се движеше нагоре вляво от реката и пътя, но при спирка милеви скали композицията пресича асфалта и ще продължи вече вдясно срещу течението. Автомобилите чинно са се подредили и изчакват теснолинейката да се изниже до отсрещния бряг.
От Велинград до Аврамово следва един участък, който е отказал немалко чужди инженери да се заемат с проектирането и изпълнението на трасето. Трудността идвала от това, че от спирка Света Петка до най-високата гара на Балканите Аврамово е трябвало в рамките само на 9 км да се преодолее положителна денивелация от над 200 метра. Български инженери успяват да решат проблема с една разтегната осмица и 16 тунела. Това за времето си е истинско чудо на инженерната мисъл. А влакчето, след като очертае тази осмица и се изкачи цели 5 етажа над началната точка, уморено спира да отдъхне на гара Аврамово. От най-високата гара на Балканите този път, с помощта на две шестици, които линията чертае, ще трябва да се смъкнем до Добринище. Дължа извинение за това, че нямам видеокадри от участъка Аврамово-Банско, но вината не е моя. Преди месец отидох до Велинград с идеята да пропътувам тази отсечка. Много исках да хвана в кадър теснолинейката на фона на снежните пирински върхове, но поради технически проблем с локомотива, пътуването ми се провали. Затова, вместо видео, съм вмъкнал снимки от тези места, които намерих в интернет. Преди да приключим пътуването в Добринище, ми се иска да отправя една молба към БДЖ. Направете така, че по линията да няма нито един вагон с неизмити прозорци. Може би някой ще ме упрекне, че това е дребнава забележка, но за мен не е. Защото да гледаш тази прекрасна природна картина през зацапани стъкла е все едно да гледаш любим филм на телевизор, по чийто екран има мазни петна от човешки пръсти. Зацапаните стъкла натъжават мен, натъжават вероятно и всички любители на каубойското влакче. А вие, приятели, не се колебайте и ако не сте го направили досега, включете в дестинациите си теснолинейката. Сигурен съм, че пътуването ще се превърне в любимо и незабравимо ваше преживяване.